Вълшебната пръчица. Било време, когато хората вярвали в феи, ангели и създания от други светове, които посещавали нашия свят и си вършили работата. Тази история започва в подножието на една планина в Норвегия, в една студена зимна нощ, в замък, който спешно се нуждаел от ремонт. Било рождения ден на Хулда, малката господарка на замъка. Всичките й приятели се били събрали, имало голямо веселие и игри. И дори старият замък сякаш се смеел от радост на щастливите деца. Тогава обявили, че носят празничната торта. Деца, време е! Тортата! По онова време, тортата не била обикновена, защото на рождените дни в нея имало мъничко магия. Имало ритуал майката на детето, която правила тортата, да сложи пръстен в тестото. Когато нарежели тортата, този на когото се падне парче с пръстен, можел да си пожелае нещо. И ако било разумно, никоя фея не можела да откаже да го изпълни. Пълни с въодушевление, децата седели около масата и гледали тортата. Кой ще получи право да си пожелае нещо? Ако аз имам право на желание, ще поискам пухкава бяла котка с сини очи. Аз ще поискам самолет, който става голям и ще летя с него винаги, когато пожелая. А, ще поискам кукла, която може да говори. А ти какво искаш, Хулда? Не се сещам за нищо. Какво? Хайде! Това е твоят рожден ден. Как така може да не си пожелаеш нищо? Може би ще поискам всичките ви желания да се сбъднат. Да разрежем ли тортата? И така, тортата била разрязана. Едно по едно, парчетата били отрязани и разнасяни. После, едно по едно, децата отхапвали. На никое не се паднал пръстенът. Чакайте, какъв беше този звук? А, пръстенът! Падна от моето парче. Докато всички гледали с благоговение, върху масата до Хулда заблестяла мъничка, но ярка светлина. После се появили крила и изникнала бляскава фея, не по-висока от юмрука ви, държаща изящна пръчица, покрита с рубини и диаманти, и златен връх, който светел като слънцето. Тя била готова да изпълни желанието на Хулда. Аха! Честит рожден ден, Хулда! Какво желание да ти изпълня? Хулда гледала втренчено феята и в този момент я обзела силно желание да притежава красивата й пръчица. Моля те, може ли да получа прекрасната ти пръчица? Сърцето ми силно купне да я има. В този момент феята загубила блясъка си и станала прозрачна. Тя почти заплакала. Хулда я попитала. Да не би да пожелах нещо нередно? О, миличка фея. Ти поиска не само пръчицата, а и живота ми. Какво е една фея без пръчица, с която да прави добро на света? Сега гномите от подземния свят ще поискат да ме затворят, защото ако затворят фея, силата им да вършат злини по света се увеличава. О, не знаех. Много съжалявам. Толкова съжалявам. Помислих, че имаш много пръчици. Какво направих? Вече не искам пръчицата ти. Моля те, задръжя. Трябва да изпълня желанието ти, Хулда. Затова ще получиш пръчицата ми. Но я пази и не я давай на никой гном, моля те.
Може би пак ще те видя някой ден. Ето, пръчицата вече е твоя. Хулда била ужасена от злината, която причинила на феята. Тя държала пръчицата в заключена дървена кутия и я носила навсякъде, за да е винаги пред погледа й. Минали много месеци. Веста за фея, която е била принудена да даде пръчицата си, е разтърсваща в другите светове. Един гном чул за това, а най-много на света искал да затвори фея. Затова се преоблякал като търговец и отишъл в замъка на Хулда, за да открадне пръчицата. Внимателно избрал ден и час, в който Хулда е сама у дома. Носил обувки на токове, за да изглежда по-висок, покрил зеленото си лице и носил торба, която омагьосал, така че всеки, който я погледне, да пожелае да види какво има в нея. Тогава извикал така, че Хулда да го чуе. Огърли си, гривни, пръстени и обичи. Няма бижута по-прекрасни от тези, които сте видели. Птици от злато и сребро, змии от рубини и диаманти. Дървета и животни, издълбани върху сапфири, кехлибар, перли и изумруди. Хулда се играела в градината и чула виковете на гнома. В мига, в който видяла торбата, магията я завладяла. И тя изтичала навън, за да види стоките му. Чакай! Ще ми позволиш ли да видя стоката ти? Моля те! Е, какво? Тук ли? Не мога да те пусна в къщата, защото съм сама. Какво му става на този свят? Сега дори децата не вярват на един болен стар човек и... не го канят, за да му дадат чаша вода в горещината. О, много съжалявам. Моля, заповядай. Когато гномът влязел в къщата, очите му почервенели, защото усетил присъствието на вълшебната пръчица. Той се изкашлял силно. Когато Хулда изтичала да му донесе чаша вода, се втурнал към кутията и побягнал с нея. От торбата му изпаднала една гривна. Когато Хулда го чула и видяла, че кутията я няма, тя побягнала след гнома. Пръчицата! Върни ми пръчицата! Ти си гном! Върни се! Гномът погледнал Хулда, а после тропнал два пъти по земята под бора. Земята се разтресла и се появила дупка. Гномът скочил в нея и земята отново се затворила преди Хулда да стигне до него. Тя седнала и заплакала. Загубих пръчицата на горката, фея. Какво направих? Хулда била обзета от отчаяние. Тя прибрала гривната на гнома на сигурно място, с надеждата, че някой ден може някак си да й помогне да си върне пръчицата на феята. Изминала година. И когато отново дошъл рожденият й ден, нямало весело тържество. Защото на децата им било мъчно за феята и отчаяно искали да помогнат на нея и на Хулда. Този път, когато донесли тортата... Каква да си пожелаем? На когото се падне пръстенът, да пожелае Хулда да разбере как да върне пръчицата на феята. Бихте ли направили това за мен? И още как? И така, когато едно от децата намерило пръстена, без да се поколебае, то си пожелало. Искам Хулда да разбере как да върне пръчицата на феята. Стаята се изпълнила със синя светлина от гривната, която гномът бил изпуснал. Хулда отишла до шкафа да я извади. Птицата на гривната оживяла и казала: когато изтече време и една година мине в друга, гномът ще излезе изпод земята.
Последвай го в света му и помни, тяхно е само което откраднат, а не купят. В техния свят е важно доказателството, иначе истината е равна на лъжа. Светлината угаснала и птицата отново станала безжизнена. Леле! Какво беше това? Не знаех, че птиците по гривните могат да говорят. Но какво значеше това? Аз мисля, когато една година премине в друга, това е нова година. В полунощ. Да, в този миг, когато земята се отвори, ще скоча в дупката в земята. А останалото? Тяхно е само, което откраднат, а не купят. В техния свят е важно доказателството, иначе истината е равна на лъжа. Никога няма да узная, докато не сляза долу. Ще отидеш в света на гномите! Може да е опасно. Не е толкова опасно, колкото цял живот да си в затвор, нали? Ще отида, така е. От този ден Хулда постоянно носила гривната, с надеждата, че птицата отново ще оживее и ще й помогне. Но тя останала неподвижна и безжизнена. В новогодишната вечер Хулда отишла до бора и зачакала с приятелите си. В мига, в който часовникът ударил 12 часа, земята се разтресла и се отворила. Гномът изскочил от дупката. Но Хулда и приятелите й го хванали и го бутнали обратно в дупката, малко преди да се затвори. А Хулда скочила след него. Тя падала дълго време, докато накрая се приземила върху туфа от гъби. Това била дворцовата зала на краля на гномите. Боже, какво имаме тук, човек? Ваше височество. Джери, какво прави тя тук с теб? Аз не знам, ваше височество. Хулда не знаела какво да каже. А когато не знаеш какво да кажеш, най-добрият вариант е истината. Аз дойдох тук, за да върна пръчицата на феята. Пръчицата? Джери, защо не каза, че си я откраднал? Да, наистина я откраднах. Тогава пръчицата е наша, човече. Сега си върви. Хулда нямало да си тръгне просто така. Тя помислила и тогава изведнъж разбрала това, което птицата й казала на рождения ден. Не, ваше височество, той не я открадна от мен. Не. Аз я откраднах. Откраднах я. Помниш ли? Тогава защо остави това? Той я взе в замяна на тази гривна. Това не е истинска кражба, нали? Излиза, че ми е платил за пръчицата. Нали така? Не. О, да. Това е нашата гривна. Джери е открадна от гнездото на кралицата на птиците. Джери, как смееш да купиш нещо и да ни кажеш, че си го откраднал? Как си посмял? Джери, как си посмял? Изпуснах я по грешка. Но все пак не се брои като кражба. Върни пръчицата. Тя не ни принадлежи. Стража, хвърлете го в затвора за това, че не краде! Момент, чакайте малко. Правилно ли чух?
Гномите не взимат нищо, което не им принадлежи, а за да им принадлежи нещо, то трябва да е откраднато? Какво? Наистина? Радвам се, че спазваме човешките правила, нали? Е, пръчицата била върната на Хулда и я отвели обратно прибора. Същата вечер Хулда видяла в стаята си не друг, а феята. Фейо, о, мила, мила фейо, донесох ти пръчицата, много, много съжалявам. Сигурно си страдала без нея. Всичко е наред, Хулда. Виж, добре съм. Всяко зло за добро, защото след като си върнах пръчицата от гномите, вече никой повече не може да ми я открадне. Благодаря ти, Хулда. Много ти благодаря, Хулда. Феята се върнала в своя свят, а Хулда научила ценен урок. Тя разбрала, че никога не трябва да желае нещо, което принадлежи на друг.